черни гащи или червени прашки. Изборът изглежда лесен, но носенето на бельо от изкуствени материи увеличава риска от поява на цистит. Разбира се, че за среща е по-секси да изберете красивото, но се старайте в останалото време да носите дишащо бельо от естествени материи. Така ще ограничите средата за развитие на бактерии. Ако все пак усетите чести позиви на уриниране или парене, веднага уринал акут. 22,50 можеш да ги спестиш. Виж как. Бельо от изкуствена материя никога не купувайте, когато няма памучно хигиенно парче, точно там, където е необходимо. В това видео ще ви покажем как да поддържате бельото си, за да нямате чести позиви за уриниране и бактериални неразположения. Моделите, които в зоната на свивките нямат ластици и са от памучна материя, можете спокойно да гладите, без да слагате допълнителна подложка. Като няколко пъти натискате отпред парата, за да могат да се унищожат бактериите. Отзад по същият начин. Този модел бразилиана може спокойно без подложка да се глади. Боксерът също няма ластици в зоната на обиколките и също без подложка ще го гладите. Натискате няколко пъти с ютията, парата, за да могат да се унищожат. Отпред, отзад по същият начин. Без никакъв проблем. Гинеколозите препоръчват 2 пъти в годината да гладите бельото си, за да нямате гинекологични неразположения. При правилната поддръжка на бельото, вие ще имате така по-дълго бельо, което ще ви бъде любимо и комфортно. Тук сме взели наш модел бикина, който е от изкуствена материя, много красива наистина и удобна, но ластиците не са от естествена материя. Задължително има памучно хигиенно парче от вътрешната страна. Как се поддържа такъв модел бельо? Слагате, това е тензух, подложка, много тънка, от естествена материя, задържате, натискате няколко пъти копчето за пара, отпред, отзад и така имате защита от бактериални неразположения много дълъг период от време. Бъди информирана, не си сама.